Уважаеми жури, колеги, приятели, казвам се Добър Добрев, управител на фирмата ОБГ. Имам удоволствие да кажа проекта Свободни квартири. За съжаление, идеолозите... Свободни домени, да, това към регистраторите вече. Идеолозите на този сайт, със съжаление, не можаха да присъстват, тъй като от Варна пътувахме преди час. За какво става въпрос? Наша идеята? Пътувахме за Търново и трябваше да се намерим квартира. Ови, трудно се ориентираме в... Имат доста сайтове за това нещо, но обсипване с информация за това как да намерим квартира. И ми хрумна идеята да направим нещо съвсем семпло, което да е с категории, подградове и с максимално много снимкова информация. Така че бързо да намерим квартира там, където ще ходим, а също така искахме да бъде съобщена за студенти. Значи това не беше основната цел, тъй като студентите, особено заточниците, имат нужда за кратко време да намерят място, където да се построят. Затова сме разделили така сайта на две основни категории за студенти и квартири. По-особеното, което искам да кажа като ефекти да впечатлим. Съответно, тук като София сме сложили като най-голямо място, което кликне върху съответната табела, която се така светва. Се зареждат всички обяви за квартири за съответния град, които са горе. Също така може в страни да посочим града, който смятам да посетим, да се покажете или типа квартира, която търсим. Тук по-интересното е, че примерно за цената, която искаме да отписим, може да си изкромим така като термометърчи и се определим цената примерно от 0 до 0,5 примерно или нещо такова, но и сега 0 няма. Примерно, да. По-интересното тук е, че в сравнение с другите сайтове за квартири, които сме гледат така, там има сортиране по категория цена. Ние ще да вкараме нещо съвсем човешки, каквото и категория, примерно първо по-ниска цена, първо по-висока цена. Смисъл да говори това нещо, което е и примерно искаме първо гледате с снимка да покажем, защото има и правилни снимки. В момента сайта се развива, значи на няколко месеца, развива се доста динамично, показва 30% така постоянен ръст на месечна база, като 80% е от търсачките, които по тази сравнително добра оптимизация. Другото по-интересно, че сме наблегнали на така асинхронни заявки, т.е. заявки, които се изпълняват. Както преди това казаха, сега ще покажа специалния достъп. Когато ще публикуваме обява, решихме да го интегрираме с Google Maps, така че да можем да позиционираме съответната обява, където искаме на територията на България, като съответно потребителя, посетителя на сайта, който публикува тази обява и отдава под найем обява, може да се избере с различни тип карти, дали географска, дали директна или пътна карта, като по този начин, центрираме този път Варна, Варна, позиционираме спокойно към съответния град, дори улица и тенденцията, която така смятам да можем е показване на маршрут от сегашното положение към съответната квартира. По-лесно да намерим място, което ще предлагаме. Друго интересно с самия сайт е филтрирането на информацията чрез иконки. Решихме, че този тип подход към филтриране е много лесен и така удобен, баскетболна топка за спорт, дали има автобусна спирка, училище, хляб и вода, задължително за студентите по време на сесия и като се кликне върху съответната иконка, съответно се зарежда всички квартири, които се държат този фронтиш. И да видите на портфолиото, благодаря за вниманието. Да. Благодаря. Бизнес модела. Плащат си имам квартири, продавам или търсят? Благодаря за въпроса. Да, значи бизнес модел, който е заложен и последствие за разрастване, е агенциите, които публикуват обяви
да могат те да си плащат за VIP позиции, но искаме така да бъде направено, че да не натрапва на самите потребители, т.е. да не са твърде комерциално да се насочи, затова с една рамка така посочено, примерно в случая. Но това е бизнес модел, в смисъл чрез SMS, които сме интегрирали в момента и чрез агенции на абонамент. SMS от крайните потребители? От крайните потребители, които са хора, които физически лица, които отдават под найем. Сайтът е бързо доста се разраства, защото така имаме и желание за интеграция с социалните мрежи, с слоган на Facebook, директно да се публикуват неща. Така че сайтът се разраства в момента, в процес на развитие. Благодаря ви за вниманието. Приключихме с категорията с приложна информация.